Няма по-хубаво това да не бързаш сутрин за работа, да не се блъскаш по рейсовете, по метрото, задръстванията, да си капваш домашна храна, да си на една ръка разстояние от близките си, да ти е темперирано вкъщи и ред още други предимства. Сигурно се питате защо съм си кръстил темата синдромът Home Office. Преди да пристъпа обаче към тази тема, аз съм доктор Тошков. Ако харесвате канала ми и искате да получавате моите видеа, абонирайте се. Започвам това видео с ясното съзнание, че тези, които са влюбени в работата си да го правят откъщи и дори настояват пред работодателите си това да се случва по този начин, или фирмите, които са приели тази политика, определено няма да им се харесам. Не се опитвам да се харесам на всички, но това видео има ясна и то хуманна цел. Хуманна цел, да кажем, моята гледна точка, но тя е през призмата на моите клинични наблюдения, през призмата на лабораторни изследвания, които съм проследявал, през призмата на отклоненията, които съм виждал при хора, които работят по този начин, и дори тази дума, синдромът Home Office, да приемем, че аз го представих по този начин. Този модел има три основни гледни точки. Те могат да бъдат разделени както на социален, на икономически, така и на здравен. За последната е моята сила, но ще кажа по няколко приказки за останалите. От икономическа гледна точка има хора, които много по-аргументирано ще представят, но сами се сещате, че ако ние всъщност се опитваме да, или хората, които се опитват да работят по този начин и харесват Home Office и дават вибрацията си, енергията си на всички останали, казват колко е хубаво, старайте се да работите по този начин, какво ще стане с всички останали, които ни хранят, които ни поддържат земеделието, животновътството, които имат бизнеси в различни сфери. Какво ще стане с вашия приятел Мишо, който държи ресторант и който храни една броя хора, когато вие решавате, че трябва да си стоите вкъщи и че ще едете само домашна храна и че тя може да бъде поръчвана с куриер? Ами, логично, този ваш приятел Мишо рано или късно ще закъса финансово, земеделието ще започне да страда, животновътството, защото всички искаме да работим Home Office. А как си представяте вашият лекар да ви лекува телемедицина? Това го видяхте някои от вас през експериментът COVID. Аз лично не мога да си представя да лекувам онлайн. Да, когато имам доуточняващи въпроси или допълнителни консултации, мога да го направя, но за мен е физическият контакт, първата среща, енергията, вибрацията на пациента са най-важното нещо, което лекарът трябва да усети в неговия пациент. И такива примери N на брой можем да кажем, разглеждайки икономическият аспект. От социална гледна точка, още от най-дълбоки времена, още от времето, в когато сме живяли по пещерите, хората са имали нуждата да се свързват, било то дали ще делят нещо, дали ще доминират над определени индивиди, дали ще създават общности, дали ще рисуват по стени, дали ще ловуват заедно. Всичко това е било с идеята, че човешката раса има нуждата от социализацията и има нужда от социализация и нуждата от това да обменя не само телесна и сексуална енергия, но и ментална.
И това всъщност определя нашата еволюция. Ако ние чисто и просто седим зад едни устройства, ако ние чисто и просто решаваме, че можем по този начин да празнуваме рождените си дни, както го правиха и децата в тези две години, както продължаваме да се поздравяваме с SMS-чета и с Viber съобщения, с всякакви дистанцирани похвати, ние практически спираме еволюцията на нашия мозък. Да, може би еволюцията на техниката се увеличава, но вибрацията и енергията, която са в базата на живото същество, те практически спират да се развиват. В крайна сметка, нашето тяло има нуждата от допира, нашето тяло има нуждата от усети вибрацията, било то и негативната, било то позитивната от срещният индивид. Да направи общуването интересно, да направи контакта интересен. Аз съм от поколението, което обичахме и харесвахме нормалните срещи, нормалните отношения, и все още не мога да свикна с това, да виждам как младите общуват по различен начин. Наистина, може би това е еволюцията, която ние ще трябва да изгледаме и да видим всъщност какво се случва. Така че това дистанционно отношение между нас има именно този негативен социален елемент, който убеден съм, че в някакъв момент това ще бъде описано в медицинската литература като синдромът Home Office с всичките му негативи. И стигаме до здравната тема, която е моят акцент, за разлика от другите две, които не бих казал, че съм силен. Това, което наблюдавам, е в най-различни аспекти. Ще започна с това, че физиологията на човешкото същество е съвкупност от кръв, енергия на неговите хормони, лимфа, мускулатура, костна система. И всичко това е създадено да се движи, да вибрира, да пренася енергия, да създава енергия, да отдава енергия. Всичко това е съвкупност и това се поддържа именно с вибрацията на нашия живот. И в тази връзка, това, което мога да дам като конкретика, какво всъщност се случва при хората, които се дистанцираха, които решиха, че могат да живеят този начин на живот или да работят по този начин. Най-честите отклонения са метаболитни. Логично е, че като си в един кръг от 60, 70, 100 квадратни метра, ти нямаш много движение, ти не ставаш сутрин, за да отидеш да накараш тялото ти да се мотивира, че ще работи, да се облечеш, да погледнеш върху на себе си като човек, който ще се хареса на колегите, или просто средата го изисква, или срещата няма да се състои само до тук, а надолу ще бъде с пижама. Всичко това е вибрация, която ние започваме да я създаваме. Още от сутринта ние качваме нормално нашите невротрансмитери, в това число кортизола. Не случайно има по-висока стойност като референтни стойности сутрин, именно защото ние ставаме и се раздвижваме. А какво очакваме от това нашето тяло да бъде в положение, в което мога само да се преместя от леглото на тази масичка, да си взема чашката, да си сложа компютъра и да започна да общувам с хората или с офиса си, който е в различни части на София или света. Както не харесвам и не съм привърженик на високия стрес, и считам, че когато поддържаме много високо ниво на стрес, тази амплитуда е изтощаваща тялото, така и ниската амплитуда, което практически се случва, защото тези хора те стават много по-вяли, много с по-ниска енергия, и това практически не е добре. Синусоидата е най-правилният начин и ние така сме създадени.
високо ниво стрес, ниско ниво стрес. Цялата тази вибрация, общо взето, е полезната вибрация. Серотонина е другото вещество, което е важно да се създаде в нашият циркаден ритъм, и това се случва, когато ние излезнем, срещнем се с слънцето, прекараме времето си навънка сред хората или сред колегите, и практически в края на дъна, прибирайки се, ние виждаме заника на слънцето, виждаме появата на тъмнината и съответно превръщането на серотонина в мелатонин. Затова най-честите отклонения от този невротрансмитерен етап, така да го кажа, са именно стресовите хормони и тези, които определят нашето щастие. Серотонина и през нощта мелатонина. Метаболитният елемент, за който споделих, е много ключов, защото това, което се случва, е, че хората посягат много по-често към junk food, много по-често към различни неща, които са им в полезрението. А дори вие, които нямате такъв тип работа, знаете, че събота, неделя, обикновено човек се отпуска и почва да си похапва много повече и винаги качва поне 1 кг уикенда. И това го забелязвам в нивата на промените на инсулина, промените в цялата телесна конституция, нивата на холестерол, нивата на пикочни киселини, всичко това са измерими неща и те се наблюдават именно в този аспект. Стигам до момента с хормоните, което за мен е също много доказуем факт, който наблюдавам. Когато ние прекарваме дълго време, включително и в офисите, нали? Това не по никакъв начин не изключва офисната работа. Когато прекарваме дълго време седящи, ние практически не активираме по никакъв начин нашата тазова обмяна, енергията, вибрацията на таза ни. Когато тазовото дъно, кръвообращението, нервните окончания са много по-пасивни, при мъжа това е свързано и с повишаване на температурата в таза и в тестисите, това намалява сперматогенезата, намалява активността на лайдиговите клетки, отпуска тазовото дъно и хормоните видно се проследяват като по-ниски. Пациентите, при които това го наблюдавам задължително с хормонални промени в посока нисък тестостерон, това води задължително до специфично напълняване тук в коремната област, превръщането на тестостерона повече в естрогени, което отново омазняване в по-горната част и, разбира се, други дефицити, в това число хормона Дея. Така че тези няколко смущения са с изключителна сила. Електромагнитният стрес, на който се подлагаме, когато е в много по-малък мащаб, е много по-силен върху нашето тяло. Това е едно малко коментирано прегряване, което ние виждаме и можем да го изчислиме, да го измерим, но за съжаление това е нещо, което има нужда от повече информация, има нужда от повече доказателства, за да разберем, че в крайна сметка тази негативност може да има много по-дълбоки последствия. Имунитета е другият елемент, който бих засегнал. Може би си казвате, ние реално направихме преместването си в home office, защото не искаме да контактваме с вируси. Знаете ли, аз мога да го кажа от мое лице, мога да го кажа от името на всичките ми колеги, които работят в екипа, на хората, които наблюдавам, че в крайна сметка през всичките тези 2 години на странен начин на живот не спряха да контактуват. И точно тези, които не спряха да контактуват, имат много по-голяма устойчивост и много по-добра съпротивляемост към вирусите. Ние трябва да придобиваме имунитет, ние трябва да контактваме. Колкото и ваксини да се сложат, няма да спрете еволюцията на вирусите.
вирусите винаги ще намерят различна форма и начин, по който да се опитват да ни агресират. А контакта между хората, да, в този му вид, в който имам предвид здравословен вид, защото това не апелирам към тези, които са болни да си стоят в офиса, но в крайна сметка ние контактуваме не само с активни агресивни вируси, ние непрекъснато тренираме имунната система. Забележете, че децата, когато са в ранна възраст, те имат един период, в който много по-често боледуват и това е напълно естествено, защото тогава тяхното същество се среща с различни патогени и е нормално имунната система да се тренира. Това се случва независимо колко и как ги обличате, колко витамини им давате и колко ги заключвате. Напротив, колкото по-активни са и по-контактни са, толкова по-добър имунитет практически ще развият срещу тривиалните патогени. Темперирането е нещо, което също ще взема предвид, защото ние не трябва да забравяме, че в крайна сметка нашето тяло се поддържа с топлина. Нашето тяло се адаптира на топлина, на студ и това е много важно. Ако вие прекарвате в една постоянна температура, динамиките се губят. Това влияе практически на вашата способност в момент, който искате да смените средата за бърза адаптация. Това е задължително и това може да ви прави много по-неустойчиви. И разбира се, в аспект спорт също бих искал да кажа няколко думи. Можете да направите така, че вашето тяло да бъде много по-устойчиво и в домашни условия, когато практикувате някакви видове физически усилия и дори комплекси за домашен фитнес, но в крайна сметка, когато отидете навънка, когато контактувате с хора в залата, когато сте в планината, ефектите са много по-силни. И по навик, всеки път на края на всяко едно мое видео, давам съвети, които бих искал да споделя от моят опит. За тези, които неизменно не могат да променят работата си и това е нещо важно за тях, то моят съвет е да направят така, че да адаптират хоум офиса с слабостите му към това да намалят наистина тези стресори. Започнете да излизате по-често. Намирайте 15-20 минути на няколко часа, с които да се раздвижите, да направите, ако трябва, 20 лицеви опори или 10 клякания. Да отидете сами, си вземете чашата от другата стая, просто да се раздвижите дори в този домашен вид. Да излизате поне 20-30 минути навън, за да контактувате със слънцето. Да се опитвате в края на дъна да контактувате с ваши приятели, хора, които са ви в вашето обкръжение. Да прекарвате уикендите навън и по този начин да се опитате да компенсирате негативите, които мисля, че са много изключително важни и вие бихте ги усетили. Очаквайте скорошното ми видео. Бъдете здрави!